Поведението на човека включва всички двигателни привички и навици, програми, чрез които той решава конкретни житейски задачи или постига набелязани желани цели в индивидуалното си развитие. Поведението обаче не е само движение на тялото в пространството, а включва и всички процеси вътре в тъканите и органите на тялото. Например, по време на обща активация на тялото, за извършване на физическа или психична работа, органите променят рязко техния режим на работа, за да се постигне желаната цел. При опасност, идваща отвън, всички процеси в тялото също се пренастройват, за да се изпълни адекватна програма за действие. Промените в органите на тялото при активация, възстановяване или пълен покой са неразделна част от цялостното поведение на човека и показват основните индивидуални способности и възможности на всеки човек да се справя с активна физическа работа, с решаването на задачи и проблеми, с интензивна интелектуална дейност или с преодоляването на вътрешни или външни конфликти. Спринтьорът, за да постигне върхово постижение в спринта на 100 метра, не тренира само мускулите си по-отделно и техниката на бягане, а и всички вътрешни процеси на сърцето, дихателните органи, сетивата си и работата на мозъка, които трябва да постигнат с времето синхрон за изпълнение на конкретната задача. Умората, изчерпването на енергийните ресурси на тялото настъпват както при физическо натоварване, така и при психично напрежение, обикновенно когато изискванията, предявени към тялото, се разминават драстично от неговите възможности и капацитет. Ако физическото или психично изчерпване е постоянно и не се редува с разтоварване и пълно възстановяване, равновесието в тялото трайно се нарушава и се появяват редици заболявания, от настинка до тежки поражения на мозъка и сърцето поради кислородна недостатъчност, например. Тренирането на оптимална работа на органите обаче не е толкова лесно, защото оценката на тяхното функциониране е изцяло субективна. Чувствам се добре, леко неразположен съм и така нататък. Ако обаче имаме сензори, които да отчитат обективно работата на органите в тялото и получим тази информация обратно, в реално време, е възможно да се научим да контролираме процесите в тялото и да тренираме тяхната оптимална работа при активност, възстановяване или покой. Такава възможност ни дават биофидбек методите. Сензори регистрират реалното протичане на процеси вътре в тялото, а информация под формата на игри или аудиовизуални презентации се връща обратно и човек ги наблюдава в реално време. При постигане на желана цел, успехът се възнаграждава по различни начини и така тренираният процес се усилва, запаметява и автоматизира след неголям брой сесии. Този универсален принцип на саморегулация на процеси в тялото при самонаблюдение и възнаграждение при постигане на желана цел, върху който стъпват биофидбек методите, се използва практически в много направления. Основната цел при практикуването на биофидбек методите е придобиването на нови или подобряването на налични способности и умения за управление на процесите в тялото, както от здрави, така и от хора, страдащи от различни заболявания. Здравите хора могат да използват биофидбек за придобиване на способност бързо и ефективно да активират тялото за физически или умствена работа, без да се уморяват. Бързо и ефективно възстановяване след натоварване. Улесняване на преходите между будност и сън, като възвръща дълбокия сън. Изострянето на селективното внимание и бързото му превключване. Повишаване на работоспособността като цяло с разширяване на капацитета и подобряване качеството на автономните процеси. Управление на стрес и стрес реакциите. Разрешаване на вътрешни и външни конфликти. Превенция на редица психосоматични заболявания. Преодоляване на вредни навици и привички. Върхови постижения в спорта. Биофидбек може да се използва освен за превенция и за терапия на различни нарушения и заболявания, например психосоматични заболявания, сърдечно-съдови, храносмилателни, страхови разстройства, панични атаки и фобии, зависимости и депресия, хиперактивност и дефицит на вниманието и други функционални нарушения на мозъка. Биофидбек е ефикасна и ефективна терапия за редица заболявания, която може да се използва самостоятелно или като част от цялостна терапевтична програма. Биофидбек стъпва върху саморегулацията като принцип и притежава редица предимства пред традиционната медицинска терапия. Тя е безлекарствена, не използва външна стимулация, има дълготраен ефект, години след провеждането на сесиите, не води до зависимости и пристрастяване и няма никакви странични ефекти. Биофидбек може да се провежда вкъщи, на работното място за самостоятелна употреба или в специализирани центрове и клиники от терапевти.